резултатите от полуфинала, но няма да сме тъжни, защото успеха за България е голям. И все пак, защо така се получи, Поли? Помисли, защо този резултат? Представи се блестящо, всички го видяха и в България. Това е вота на Европа, нека го приемем, нека бъдем горди със себе си, благодаря ви на всички. Ние сме горди с тебе, Поли! Как се почувствахте на сцената? Това беше едно уникално изживяване за всички вас. Да. Знаеш ли, не може да се опише. Не може. Наистина не можеш да опишеш това, което чувстваш с повече от 30 000 човека около тебе. Не можеш. Само те знаят какво е. Просто трябва да се усети, да, това е. Емоциите са просто повече и в момента извират от всякъде, понеже осъзнаваш го чак сега, когато слезеш от сцената. Там, докато си, просто е някакъв фурор, който ти дава супер много адреналин и просто го чувстваш на момента и сега в момента го осъзнаваме. Има ли обаче поне малко елемент на разочарование във вас? Ами, в Мен не. Ние сме доволни. Ние сме доволни, да, от това, което направихме. Аз съм страшно благодарна на целия си екип, защото те са невероятно добри. В момента виждаш сълзи, защото от радост, от емоции са. Вие не може да си представите какво е усещането да си на такава сцена, да знаеш, че представяш 8 милиона души и да бъдеш наистина с тях в този момент. Просто пожелавам на всеки български артист да бъде това на сцената. Уникално е. Уникално и не може да се сравни с нищо, което си изписвал до сега. Благодаря ви от сърце за това, което сте направили за нас. И наистина ние сме страшно щастливи, че бяхме тук. Да. Обичам ви. От тук нататък какво предстои, Поли? Предстои, знаем, финал, но все пак вие кого ще подкрепите? Продължават много страни, повечето от тях ви подкрепиха тук през последните седмици. Блу. За мен Блу са победителите. И май сме на идентично мнение. Дана отпадна, така че може би наистина... Има един висок стандарт и това са тези момчета. Надявам се наградата да отиде при тях. Те го заслужават. Нека да се върнат на пазара. Преди 10 години бяха номер 1. Мисля, че е време да се върнат отново. Не само тази вечер, последните 2 седмици бяха уникално млади хора, които ни представяха наистина. Разкажи на всички пред екрана всъщност какво се случи с теб през тези 2 седмици. Вау! Имаме изключително много приятели във всички страни, от всички делегации. Вече сме поканени на много различни гостувания навсякъде. Ще има едно незабравимо лято със сигурност. И незабравимо турне. Пеем я навсякъде с всички. Искам сега да ви поканя жената, която заради нея сме тук. Това е най-успелият български мениджър. Това е жената, която доведе България и на голямата Евровизия, и на детската Евровизия. Благодаря ти, Рози. Това е Рози Карасвалова. Поли, гордея се с тебе. Навсякъде питат за тебе, не можах да дойда на време. Да кажа, че много се гордея и България трябва да се гордее с тях. Благодаря ти. Ей, това са сълзи от радост, да не се чудите. Какво се променя от тук нататък в тебе? Като усещане, като замисъл, като емоции на сцената, от тук нататък в България и в света? Промени се артиста в мене. Повярвайте ми, наистина всички, които сме били на тази сцена, сме усетили нещо, което никога не сме усещали и вече искаме много по-големи върхове. Надявам се да можем да ги покорим. Бъдете с нас. Нека следващите хора, които представят България, са още по-добри от нас и бъдат на върха. Благодаря ви. Стискаме ви палци. Посъветвай ги нещо, тези, които ще бъдат до година на твоето място от България. Много кураж и смелост, само това им трябва. Благодаря.
Благодаря ти, Росене. Ами това е... Всъщност какво предстои тази вечер за нас? Кажи, ние няма да страдаме. Не. Напротив, За зрителите на Българска национална телевизия предстои голям купон! Това е от нас от Дюселдорф. Гледайте и финала на Евровизия, въпреки че няма да участваме в него в събота в 22 часа. Гледайте. И ние ще го гледаме. Да, 100%. Имаме билети.